Сега малко информация за хората, за които се молим. Той е списък. Има хора, които са болни. Молим се за изцеление. Молим се за благословение. Молим се за младежи, да си намерят съпруги и съпрузи. Молим се за покаяние. Молим се за спасение. В този списък са най-различни нужди. И така, вие знаете за една сестра Таня, която нейните синове, двамата и сина бяха в този списък. Тя се разсърди много. Как може нейните синове да си ги сложим в списъка на болните от шизофрения? Моите синове не са болни от шизофрения, ние ходихме с Димчо. Те са болни, горките, имат си проблеми. Но тя се разсърди и напусна и църквата, защото не е разбрала за какво става дума. Има болни хора тук. Има болни от различни заболявания. Има хора, които са в Америка, в Канада. Има 4 сестри в Канада. В Германия. Няколко семейства. Едно семейство от 7 души, 8 души. Тие хора се молим и за тях за благословение. За спасение, за защита. Господ да ги пази, да ги защитава. Така че да не се притеснявате за това, че ги четеме в началото, четеме за болните. Сега ще се молим и също за този човек, който е в кома. Господ да се смири над него. И пак повтаряме родителите да се покаят, да викат към Бога. Да, ако трябва да отидат при свещеник, ако трябва да отидат при пастир, да изповядат греховете си. Защото оттам идват проблемите. Оттам са проблемите. Добре, да се изправи. Слава да бъде името ти, Господи Исусе Христе, Сине Божие, и събрани сме в Твоето свято име. И сме твърдо уверени и убедени, че Ти си тук посред нас. Защото Ти ни обещал, че където двама или трима са забрани Твоето име, Ти ще бъдеш между нас. И ние усещаме Твоето присъствие и знаем, че Ти си тук и на всяко място, където се проповядва Твоето Слово. Където се разнася благовестието за спасението на човешките души. Господи, в днешния ден ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята страшна мъчителна смърт на Голгота на кръста за мен и за моите братя и сестри. Ти умря на Голгота, за да живеем и ние. Молим Те да ни помилваш, да ни простиш, защото сме слаби, немощни. Всеки ден в много неща залитаме, съгрешаваме в думи, мисли, дела, поведение. Молим Те да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили до този момент. Да ни очистиш, да ни поръсиш, да ни осветиш и да ни позволиш да участваме в тази Господна трапеза, на която Ти беше принесен възпомен за това, че Ти беше принесен като агнец Божий за греховете на мнозина. И ние нека да бъдем между тези, за които Ти беше пренесен на Голгота на кръста, за да имаме живот вечен и да имаме живот в изобилие. Благодарим Ти за всичко, което правиш за нас, за това, че ни привлекал, че си ни намерил, че си ни се открил, че си ни дал увереност, че нашите имена са записани в книгата на вечния живот, че ни води, че ни изобличаваш, че ни наказваш, че ни поправяш. Благодарим Ти за храната, за водата, за облеклото, за въздуха, за светлината. Господи, и за тази хубава зала. Някои хора злобеха и казваха, сега ще ги видим, като ги изгоним от там, къде ще отидат, но Ти веднага си намерил много по-хубава зала от другата и тук е по-чисто, повече въздух има. Благодарим Ти, че Ти промисли. И затова Те молим да благословиш тези хора, от които зависеше тази зала, да ни я дадат на наше разположение да се събираме в Твоето име.
Молим Те, Господи, да придружаваш нашето събрание. Моля Те, Души Святи, да дойдеш тук посред нас и да ни ръководиш, да ни помагаш. Молим Те да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни спасяваш и да бъдеш близко до нас, с нас, в нас и ние да усещаме Твоето присъствие, това, което на ум не е идвало на човека, ухо не е чуло и ухо не е видяло, да го имаме предвид и да ни се дава твърдата увереност, че Ти си с нас и в нас. Молим Те, ако има между нас някой, който не е записан в книгата на живота, молим Те да го запишеш в книгата на живота, да го привлечеш към себе си, да го спасиш и да го изцериш и развърнеш и освободиш. Ти знаеш, че между нас има майки, родители, бащи, които викат към Тебе за синовете и дъщерите си, които са в света. Моля Те да чуеш молитвите им, бъди милостив към тях, привлечи децата им, привлечи внуците им, Господи, защото Си ни обещал, че ако повярваме, ние, а и домовете ни ще бъдат спасени. Благодарим Те, славим Те, величаваме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Амин. 490 ми се дава. Когато слушам за Христа, Динчо и Удова. Amen.
7. Очите ми са към мъка, сгъдам от смъртта, остави към святи греха, душа си да спася. Отичам към мъка, при своите и Христа, там чудния Божен Сион, пред бащина ми трон. Духът дойде да ме зове, да ме предупреди, да бягам аз от той поле на скръп и на тъги. Отичам към мъка, при своите и Христа, там чудния Божен Сион, пред бащина и трон. Присмята се на моя страх, на реку Камелу, но аз напуснах този свят на мръсота и буд. Аз тичам към върха, при своите и Христа, там в чудния Божен Сион, пред бащина ми трон. Крадната с мен дни, но те погледнаха назад, и тутък си паднаха те, страшен мрак и ад. Аз тичам към върха, при своите и Христа, там чудния Божен Сион, пред бащина ми трон. Далеч оставих тази земя и стигнах на върха, и там намерих аз Христа и мир като река. Аз стигнах на върха, при своите и Христа, там чудния Божен Сион, пред бащина ми трон. 620 казамар. Как е сладко ходих из Христа, как е сладко ходих из Христа, през долини и поля, той ме води за ръка. О, как славно е да сме Христа! Как и сладко ходейки с Христа! Как и сладко ходейки с Христа! Мен не плашат без беди, Бог ще всичко нареди. О, как сладко е да сме Христа! Как и сладко ходейки с Христа! Как и сладко ходейки с Христа! Сатана е разярен, но от Бога поведен. О, как сладко е да сме Христа! Всеки ден нас ходя с Христа, всеки ден нас ходя с Христа. Мен не плаша веч беги, Бог ще всичко нареди. О, как сладно е да сме с Христа! 398. Дом бащине небето нам, наши път е към дома, пред шевшите ще стигнем там, наши път е към дома. Колко приятен онзи час, кога ще видим наши спас и чуем сладки негов глас, наши път е към дома. Тихе и мирен онзи брат, наши път е към дома. Не може там да влезе враг, наши
си път е към дома. Отиваме си, Божи дай, наши път е към дома. Дай нам жилище в Твоя рай, наши път е към дома. Вярваме ли, че нашия път е към дома? 323. Сега желая спасе мой, смирено кротко с простота, да сторя пост завета Твой, Твоята смърт да помена. Твоята смърт да помена, да е за мен телото Ти, хляб на живот от небеса, с кръвта си чаша даваш Ти, смъртта питай да помена. Смъртта питай да помена, съзирам Гециманија, голямата Твоя тъга, и кръвни пот не мога аз сега да Те не помена. Ще нарушиме реда, защото днеска имаме по-специално служение. Не ставайте сега, ще прочета 10 глава от първото послание към коринтяните. Не искам, братя, да не знаете, че бащите ни всички под облака бяха и всички през морето минаха. Всички в Моисея се кръстиха в облака и в морето. И всички ядоха една и съща духовна храна. И всички пиха едно и също духовно питие, защото пиеха от духовния камък, който идеше подира им, а камъкът беше Христос. Но към повечето от тях Бог не благоволи, защото бидоха изповалени в пустинята. А това бидоха образи за нас, за да не бъдеме похотливи на зло, както и те бяха похотливи. Не бивайте нито идолослужители, както някои от тях, за които е писано, народът седна да яде и да пие и стана да играе. Нито да блудстваме, както някои от тях блудстваха и в един ден погинаха 23 000. Нито да изкушаваме Христа, както някои от тях изкусиха и погинаха от змии.
Нито роптаите, както роптаеха някои от тях и погинаха от изтребителя. Всички тия неща им се случиха, за да служат за образи, а бяха написани за поука нам, до които стигнаха краищата на вековете. Затова, който мисли, че стои, нека гледа да не падне. Друго изкушение вас не е постигнало, освен човешко. Верен е обаче Бог, който не ще остави да бъдете изкушени повече от силата ви, а заедно с изкушението ще даде и изход, за да можете да търпите. Затова, мои възлюблени, отбягвайте идолослужението. Говоря като неразумни, разсъдете сами за това, що казвам. Чашата на благословението, която благославяме, не е ли общение с кръвта Христова? Хлябът, който ломиме, не е ли общение с тялото Христово? Защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причестяваме от един хляб. Гледайте Израел по плът, ония, които ядат жертвите, не са ли съобщници на жертвеника? Какво проче казвам? Това ли, че идолът е нещо или че идолската жертва, идолските жертви са нещо? Не, но каквото принасят в жертва езичниците, принасят го на бесовете, а не Богу. Пак аз не искам да бъдете съобщници на бесовете. Не можете да пиете Господната чаша и бесовската чаша. Не можете да участвате в Господната трапеза и на бесовската трапеза. Или ще възбудим ревнуване у Господа. Та по-силни ли сме от Него? Всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, ала не всичко е за поука. Никой да не търси своята полза, а всяко и ползата на други го. Всичко, що се продава на месарницата, я ще без никакво изпитване на спокойна съвест, защото Господне е земята и онова, що я изпълня. Ако някой от неверните ви покани и вие поискате да отидете и яще всичко, що ви сложат, без никакво издирване за спокойна съвест. Но ако някой ви каже това е идолска жертва, не яще е заради оногова, който ви е обадил, и заради съвестта, защото Господне е земята и онова, що я изпълня. Съвест разбира не своята, а на другия, защото бива ли моята свобода да бъде съдена от чужда съвест, ако пък участвам в яденето с благодарност, защо да бъда хулен поради онова, за което благодаря? И тъй, ядете ли, пиете ли и нещо друго, вършите всичко за слава Божия, вършете. Не ставайте съблазън ни на юдей, ни на елени, нито за църквата Божия. Както и аз угаждам във всичко, на всички, и не търся своята полза, а ползата на многото, за да се спасят. Тук искам да запомните няколко думи. Защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причастяваме от един хляб. И аз слушам по евангелските амвони да се казва, това не е причастие. Какво е? Причастяваме се с един хляб. И да запомните още нещо. Не можете да пиете Господната чаша и бесовската чаша. Не можете да участвате на Господната трапеза и на бесовската трапеза. Ще поговорим и по тия два въпроса. А по-надолу искам да прочета и от
част от 11 глава, а след това, когато отслужваме вече, ще четем втората част на 11 глава. Бъдете мои поддържатели, както съм аз на Христа. Похвалявам ви, брата, че ме помните за всичко и държите преданията тъй, както съм ви ги предал. Искам да знаете още, че глава на всеки мъж е Христос, а на жената глава е мъжа, а на Христа пък глава е Бог. Всеки мъж, който се моли или пророкува с покрита глава, засрамва главата си. Всяка жена, която се моли или пророкува гологлава, засрамва главата си, защото все едно е като да е бръсната. Ако жена не иска да се покрива, нека се стриже. Ако пък срамотно за жена да се стриже или бръсне, нека се покрива. И тъй мъжът не бива да се покрива, да се покрива главата, защото е образ и слава Божия, а жената е слава на мъжа. Защото не мъжът е от жената, а жената е от мъжа. И не мъжът е създаден за жената, а жената за мъжа. Затова жената трябва да има на главата си знак на мъжва власт над нея заради ангелите. Ще поговорим по тия два въпроса. Първо, знаете, Православната църква казва, че това е причастие. Защо? На основание на Божието Слово. Това съм чувал по евангелските. А моли да се казва, това не е причастие, това не е комка, това не е причастие, това е символ. Това са символи. Пише ли Библията, че това са символи? Не пише. И затова ние приемаме, че това е причастие. Ние се причастяваме и ставаме съпричастници с едно тяло с Господ Исус Христос. Не можем да пиеме от Господната чаша и от бесовската чаша. Искам, аз съм ги казвал тия примери, но искам да ви кажа, за да имаме в предвид тия неща. Имаше една сестра, която беше отворила дома си за Господа и там си събирахме в нейния дом. Молехме се, радвахме се, имаше откровения, видения и черения и така нататък. Но изведнъж тази жена се парализира. И ние се молим, постим и викаме, Господи, какво стана, защо стана, какво стана. И тогава Господ ми даде сън, че тази сестра, нали така ми се дава в съня, не че тя точно там се е причастила, но че тя се намира в църквата Света София. И се е наредила се да си вземе Господна трапеза. Свещеника причистява един след друг хората, а от дясната страна на свещеника стои един ангел, който е около 2 метра. И когато човекът се причисти, свещеника го благославя, той минава, бавно минава и си взима там, от, мисля, че от напора си взимат, и тогава ангела го благославя. И така един по един ангела ги благославяше, които се причистяваха. Но когато сестрата дойде и се причисти и отиде при ангела, той я докосна тук в слабините, така с пръста си. Само я докосна и тя се парализира. И се обърна към мен и ми каза, наказана е, защото снощи е пила от бесовската чаша, а днеска пие от Господната чаша. Кажи, че няма да бъде освободена, няма да бъде изцелена, докато предпочита приятелството с невярващите хора от приятелството с вярващите хора. Това беше съня. На другия ден аз се обаждам. Сестра Мария, може ли до вечера след работа да дойда, имах един сън за тебе, да ти го разкажа, има голямо значение за теб. Може ли
след работно време да мина покрай вас и да ви разкажа сега. Брат Петре, до вечера ще ми дойде на гости една жена, която не е вярваща. Но тя е прекрасен човек, тя е много добър човек. Тя не вярва в Бога, но е по-добра от вярващите. Моля ти се, друг път ще ми разказваш откровението. Изпълнява ли се втората част на ангел? Предпочита приятелството с невярващите, които са много добри, много са добри, от приятелството с вярващите. Тази жена си остана и си почина и си отида от този свят, не и царена. Много се молихме. Дали, правиха там сестрите, братята, верижен пост, не знам кой ходи да я помазва. Хора с дарби, нищо не става. Защо? Защото трябва да се изпълни Божието условие, разберете ме. Каже ли нещо Господ? Нищо няма да стане, каквото и да правите. Каквито и схеми да правите, каквото и да се напъвате. И изпълнете това, което Господ казва. Това, което Господ казва. Отношението ни към Господната трапеза. Една друга сестра идваше на нашите събрания долу в дружба. Нейният съпруг работеше в авиацията, в гражданската авиация, беше пилот. Но тя също се разболя много дълго време. И ние се молехме, ходехме при нея, молехме се, постехме, правихме верижен пост. Обаче не се получаваше и царе. И тогава един ден аз си казах, абе сестро, нещо си направил. Абе изплюй камъчето, кажи истината бе. Кажи я на един свещеник, кажи я на, ако щеш на мене, кажи я ако щеш на некой. Изповядай греха си, за да може да те изцели Господ. Вика, добре, ще ти кажа. Казах го пред всичките. Реших да отида да се причистява в Александър Невски. Тя си хвалеше при нас, но е решила да отиде в Александър Невски. Обаче е имало грипна епидемия. И тогава свещеника, преди причастието, нали, е станал и е казал, застанал е, там е казал, брате и сестри, сега има грипна епидемия, но вие не се плашете от грипа. Първо, чашата, потира чашата е от сребро и във връзка с виното, вътре има вино, се получава сребърен окис, който избива микробите на грипа. Освен това, във виното има спир, който също ликвидира грипните, а освен това, това вино Бог го преосъществява в Христова кръв, а тя унищожава напълно болестите и грипни бактерии. Освен това, след като свърши службата, това, което остане в чашата, ние свещениците, всички вие сте се причистили и е имало болни от грип, ние го изпиваме и си го разделяме помежду си. Така че изобщо не се притеснявайте, че като вземете от тялото Христово и кръвта на Господ Исус Христос, има опасност да се разболеете. Ако вика не беше ми казал, нямаше да се оплаша, но когато той го каза, в мен дойде страх. Сега ще се разболееш от грип и ще умреш. Но бех се наредила вече там, бех от първите, взимах от хляба и виното, но не смея да ги глутна. И като излезах на стълбите, вика на Александър Невски, отидах на страни и го изплюх върху стената, върху камъните.
прибрах се у дома и се разболях. Казвам ви това, за да знаете, да знаеме какво правим. Когато аз бех дете, ни водеха от училището на причастие. Постехме. Едно време всички постехме. От цара до падара и от патриарха до клицара. Целият народ постеше. Децата, двама по двама, пред олтара. И ни предупреждаваха. Учителите ни предупреждаваха. Сега, като вземете от причастието, това е кръвта на Господ Исус. Това е хляба на Господ Исус. Докато не се приберете вкъщи, докато не се наядете и докато не пиете, няма да плюете. Аз съм го запомнил от малко. Няма да плюете. Ще изплювате причастието. И ние сме били мънички деца, но сме го запомнили. И затова да ми прощават, нали, отец то и сестра Мара, Мария, че дойдоха, обаче аз целия бех в храчки. Когато дойдоха, той ми носи причастие и вика, не мога сега да взема. Аз съм с храчки, трябва да го изпия и какво ще стане? Добре, добре, направи си, вика сам. Той ми каза да си направя сам Господ, а такива случаи помага. Нали, в такива случаи помага. И така, имайте страх от Бога. Освен това, от тук, след като вземеме кръвта и тялото на Исус, не отивайте в ресторанта. Не отивайте да се наедете с пържоли. Тимчо ще ви каже, там има един американски Божий служител на едно тържество на църквата е издънкал така по чашата и на масите е имало свински пържоли, което за съжаление, аз съм го виждал на някои в Божия църква, след Господна трапеза има братска трапеза. И след Господната трапеза, след това кифтетата, кебапчетата и пържолите. Не е редно това. Не е редно. Трябва да правим разлика между това, което е за душата и за духа ни, и това, което е за тялото ни. Да бъдем с по-такива скромни. Сега по въпроса, другия въпрос, разбрахме се. Сега, за тази сестра Мария, която почина парализирана, дълго време живя след това, много добър човек беше, обаче, кажи ми, сестро, какво си направила вечерта преди Господната трапеза? Абе, имаше една сестра, вика тук, в църквата, идваше и в църквата, за която казва си, че тя е медиум. И аз поканиха ме да отида от тях, поканиха ме и аз да отида. Тя е медиум и освен това има пророческа дарба. Има дарба, пророческа дарба, духа й открива различни работи и аз да видя какво е това медиум. Е, викам, ти не знаеш ли какво е медиум? Медиумите са слуги на сатаната. Те се свързват с паднали духове и тия духове им говорят. И там като отидахте, хванахте ли си за ръце? Ми да, хванахме се, вика. Когато отидат при медиума, всички се хващат за ръце. И един е медиум, и той е демон, който е в медиума, почва да обикаля всички на тия, които са наловили на ръце. И това го прати в негово евангелски църкви. Правят ли? И мен са ми казали, се хващам там за ръка. А познавате ли ги тия хора, за които се хващате за ръце? Ме не ги познавам. А как можеш да се хващаш там? Ами и на хорото как се фащат на село, на хорото се фащат да играят. На хорото се фащат да играят, там е съвсем друго. Там е съвсем друго, но тук има нещо, което
Така и мен ме поканиха в един дом, не ми казаха, че това е медиум, но казаха, че има една сестра с пророческа дарба и даже я считаха за светица. И тя ходеха в Света неделя, там си събираха, да отидеме и викам, добре, ще отидеме. Отидах и аз там, те си събрали в този дом към 20 души. И като влезнах, седнах до прозорица и там една от жените каза: брате, не сме ви виждали между нас. За първ път ли идва? Викам, да, да, за първ път идва. Кажете ни за някоя нова гледачка да сте чули нещо. О, викам, тук вие с гледачки ли се занимавате? Ами ще ви кажа. И светицата излезна с тая Библия. Е тая Библия. Сложи я на масата, сложи един толкова голем кръст върху масата. И сега казва, ще се помолим и ще призовеме духа на Леля Ванга. И вика, може ли аз да кажа няколко думи за Леля Ванга? И като почнах, Леля Ванга е вещица. Леля Ванга е магиосница. Аз от Господа чух тия думи и съм задължен да ви ги кажа на вас. Слушайте ме внимателно. Господ Исус Христос ми се яви на сън и ми каза: между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем различни и противоположни неща. На атеистите, на антихристите. Ванга не им пречи, но аз им преча. Те почнаха да бръмчат, тя отиде в другата стая, почнаха да кадат, да ме кълнат нещо, да ръкомахят срещу мене. И викам, оставям ви и си изтупам краката тука, оправайте се, бягайте от баба ви Ванга и не дейте да ходите там, да взимате причастие и после да идвате тука и да викате духа на Ванга. Какво е това? Пиене от бесовската чаша и след това от Господната чаша. За съжаление, аз знам, че много хора са настроени против мене от специално и от Православната църква. Беха настроени и сестра ми против мене. Няма да говориш против Ванга, ти не знаеш, може тя да е Божи Слуги. Знам, защото Бог ми каза, няма нищо общо между Исус и Ванга. Какво значи това? Това са две съвсем противоположни неща. Кои са противоположните на Исус Христос? Ами духа на Антихриста. Това е духа на Антихриста. Не може да тичате при Ванга и да взимате Господната песен. Разберете ми. И после ще пищите, защото във вас става война. Сега, знам, че някои от вас са ходили и са търсили помощ при нея или при някои подобни на нея, в незнанието си. Но след като сте научили истината, трябва да бъдете наясно и да бъдете твърди и да ги отсичате такива ясновици и такива... И така тази наша сестра Мария си отиде, Господ не я изцели, отиде си от този свят. Не знам, дай Боже, вярвам, че беше много добра, но на везните Господ ще прецени и ще каже, оня, който е вършил добро, ще възкръсне за добро. Онзи, който е вършил зло, ще възкръсне за осъждение. И затова аз вярвам за нея, че тя ще възкръсне за добро и за благословение, защото съм сигурен, че се покая за това любопитство да види какво представлява медиум. Някой път такова нещо се получава без да знаем какво правим. Извикаха ни с брат Димитър Количев да се молим за едно момиче от Кюстендил, ученичка 9-ти клас, обладана. Пищи, дявола е върху гърба ми, сега е на кръка ми, сега е на рамото ми. И викам, кажи, как стана твоето заболяване? Ами имаше, вика, евангелизация на площада.
И евангелизатора каза: сега се обърни наляво. Положи ръце на съседа си и кажи: всички дяволи напуснете този човек. После се обърни надясно. И аз като отслужих ръцете си на човека от лявата страна и като казах: всички дяволи напуснете този човек, и дяволите дойдоха върху мен. Чувате ли ми какво ви говоря? Имаше конференция в НДК. Един брат идваше между нас, той почина, вече му памет. И той ми се обади пред няколко реда и каза: брат Петре, от дясната ти страна жената е окултистка. Това е жената на кобрат Томо. Да знаеш. И точно това брата американец каза в НДК-то. Сега се обърнете на ляво и положете ръце. И окултистката търна върху мен, и аз викам: не, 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 моля ти се, стой на търна. Полагай ръце на мъжа си. Полагай ръце на мъжа си. И след няколко дни нейният мъж излезна по телевизията и каза: моля ви се, уважаеми християни, ако намерите в дома си яйце или други нечисти неща, не ги хвърляйте в огъня, не ги хвърляйте в течаща вода, защото магиотниците много страдат след това. Това го чух, казвам ви, пред Бога по телевизията. Еми, какво правят тия магиотници в дома ми да ми слагат яйца? Какво правят там да ми слагат разни буклуци и мърцети? Какво? А какво да правим с тия магиотници? Какво да им правим на тях? Да отидем на техното събрание. И така, ако има такива между нас, които са правили магии, които са заравяли яйца в гробищата, които са носили по домовете и не са се изповядали, и не са се покаяли, не пипайте и не взимайте, защото ще дойде Божия гняв върху вас. Не пипайте и не взимайте. Преди да изповядате и да каже: аз съм го правила, аз съм се занимавала с това нещо. Аз съм се занимавала с това нещо. И много хора загиват, защото губят си изцеленията, защото слушат такива човеци. Тук по-надолу няколко думи за покривалата на жените. Казвам само, защо аз съм твърдо убеден, че жените трябва да си покриват главите, особено пък на Господна трапеза, която знаем, че взимаме тялото на Исус и пиеме от кръвта на Исус. Аз проповядах в Самоков. Там имаше една жена румяна, която свиреше на хармониума. Но на ней се даваха много често видения. Много ясни, точни видения и откровения. Тя беше вдовица с две деца. Дъщеря й беше 9-ти клас, а сина й беше 11-ти клас. Тази жена беше учителка по професия. Но аз си казах: Роми, когато ставаш да казваш виденията и откровенията, покривай главата си, защото така е писано, когато жената пророкува в църквата, да покрива главата си. А проповядвах в Конгрешанската църква. А тя ми отговори: нямам такова убеждение. И си отиде. Но на следващия път, като отидах в Самоков, тя си вързала главата с една пежава някаква кърпа, такава, ама се увила и от тук се вързала. Викам: Руби, какво стана, бе? Не помня дали е видение или е сън, да не ви излъжа.
но го разказа с притеснение и с трепет пред цялата църква и каза: прибрах се вечерта и като да си легна, застанах, коленичих на молитва и виждам двама мъже, един от ляво, един от дясно. Единият ми казва: покривай главата си. И аз отговорих: нямам такова убеждение. Но той ми каза: в България има двама проповедници, които точно проповядват Словото Божие и не се отклоняват. А? България има двама човека, които говорят истината. Които говорят истината и точно проповядват по Евангелието, без да се отклоняват. Само двама. Всички други се отклоняват. И когато тия двамата спрат, над България ще дойде изтребител. И ще мине по църквите. И всички жени, които ги намери с непокрити глави, ще ги изтреби. А другия и дава и подава едно такова, точно такова бежаво парче, плат над нея. И това е във видение. Тя го вижда само и изчезва. На другия ден излиза, отива на пазара и вижда на една сергия точно това парче бежаво с плат. Взима си го и от тогава Румяна не сваляше покривалото от главата си. Аз ви казах за нея. Но сестрите там започнали да я притесняват. Махни това парцал от главата си, махни това парцал от главата си. И тя ми се оплака, аз им казвам: добре, вие сте убедени, че така трябва да постъпате. Оставете я нея. Да, ама ще ни накарат и нас, ще дойде Количев, ще ни накарат и ние да си покрия главите. Викам, никой на сила не може да ви накара да покривате главите си. Количев отива и една от сестрите му дава едно писмо до духовния съвет, оплаква се от мен, от Петър Велев. И Количев, понеже и той е в духовния съвет, отваря писмото, прочита го и вместо да го даде на духовния съвет, ми го дава на мен. И тая сестра пише там в писмото, че Бог ще ме накаже, че Бог ще ми вземе дарбата, че Бог ще ме свали от амбона и така нататък. Заплах един куп. И тя дойде в София и аз срещнах там в църквата и казвам: благодаря ти за писмото. Какво писмо? Ами това, дето си ми го пратила по Количев, вика. Че Господ ще ме накаже. Тя се изчерви, обърна се и от тогава не ме поздравяваш. Те си останаха тия хора да не си покриват главите. Това си е техен проблем. Но аз само ви казвам. Моята племеница, Бог да я прости, почина Румяна, и казва: Руни, като се молиш, покривай главата си. Войчо, нямам такова убеждение. Обаче вечерта, като коленичила да се моли, и изведнъж е едно покривало над главата й. И от тогава Руми си слагаше покривало на главата. Пътувам с влака за Долно Камарци и на бутонет се качва една така жена, млада, хубава жена, седна срещу мене, отвори си чантата, извади си кърпата, сложи си кърпата на главата, извади си Библията и почна да чете. И аз си казвам: слава на Бога! И тя: а, вярваш ли? Да, викам. Слава на Бога, усмихна се, викам: убедена ли си, че трябва да покриваш главата си? Не бех убедена, аз бех на обратното мнение. Аз бех убеден, нямах такова убеждение, че трябва да покривам главата си. Но сега съм твърдо убеден и никой не може да ме накара да сваля покривалото от главата си. Това чух от нея, повече не знам. Затова
Нека ония сестри, които не са убедени, а са убедени в обратното, нека да се молят и Господ ще им отговори. И още един случай. Имаше една сестра, да ми прости, че казвам името й, Мариет, от Божия църква. В най-големата горещина през юли месец я виждам в един от автобусите, тя мисля, че живееше в Дружба. Не знам какъв автобус сме пътували, но трябваше на Плиска да сменим автобусите, тя да вземе за Дружба, аз да си взема петицата за Младост. И аз си казвам, бе, какво си се увила, бе? Посред лято, увила си главата, ама така се увила, че в тази жега викам, кой се увила? Ами ще ти кажа. Пастира каза, Божия църква, сестрите да си покрият главите, сега ще имаме Господна вечера, обаче аз казах, аз нямам такова убеждение. И той не ми даде Господната песен. И аз се разсърдих. Но през нощта сънувах Господ Исус Христос. Аз се зарадвах много, като го видя, Господи! И той вика, Мариет, обичаш ли? Да, Господи, много те обичам. Ще направиш ли нещо за мене? Ще направя, Господи. Каквото кажеш, ще направя. Вземи косата си, вземи ножицата и отрежи косата си. Острижи се. Ама, Господи, как ще излезна с остригана коса на улицата? Ами можеш да излезеш, има един начин. Ама мен ме е срам. Ами, като си покриеш главата и си вържеш главата, никой няма да разбере, че си остриган. Но ти казваш, че ме обичаш. Ако ме обичаш, трябва да си остриеш косата. Събудих се, вземах ножиците и си остригах косата. И сега съм се увила, вика, тук като ми порасне косата. Мариет се казваше, тая сестра, не знам, жива ли е, тя беше много по-млада от мен. Това са случаите, които аз съм ги чул. Сега не ви налагам. При брат Петър има такъв пропуск. Така казваха във Божия църква в дома на брат Борис. В Емил Марков, в дома на брат Борис, трябва да имаш пропуск за жените. Какъв е пропуск? Покриване на главата. Ако не си покриваш главата и нямаш покривка, не те пускат там на това събрание. И може би са били прави. Но не са прави, защото Господ казва, нали, и апостол казва, това трябва да става с убеждение. Това не трябва да става с заповед, защото и пет покривки да си стоиш на главата, а ако роптаеш отдолу под покривката, няма да има никаква полза. И така, разбрахме се за това, че не трябва да участваме в бесовската чаша. Не трябва да участваме и в светските истории. Сега по-надолу да го допрочета това. А разсъдете сами в себе си, прилично е жена да се моли Богу гологла. Нали и самата природа ни учи, че е безчестие за мъж, ако си остава коса. Но ако жена си остава коса, то е чест за нея, понеже косата е дадена вместо покривало. Трябва обаче да ви кажа, че точният превод е вместо облекло. На гръцкия думата е облекло, а не покривало. Косата е дадена вместо облекло. Така е било. Има една католическа светица, света Вероника. Мисля, че в Бърно съм виждал нейна икона. Цялата е в коса. Това е една мъченица, която
е била царска дъщеря, но е повярвала, нейния баща, нали, бил атеист, безбожник. Някои хора се обиждат, като кажа, сравнявам атеиста с безбожника ви. Какво значи атеист? Самата дума атеист означава а, тео, тео е Бог. А, без Бог. Какво значи без Бог? Ами безбожник. И тя е имала приятел, който много обичала и той е обичал, но той също е бил атеист. И когато тя е повярвала и той научил, че тя е християнка, решил да я откаже от вярата. И е правил най-различни опита, но той, мисля, че той е бил някакъв военачалник, голем военачалник. Баща е бил подчинен на него. Но тя му е казала, че ще се ожени за него само ако той приеме Господ Исус Христос. И тогава, историята е дълга, но тогава той решава да се подиграе с нея и да изкара на публично поругание. Съществувало е още в римско време такова поругание, когато някои хора са ги изкарвали на някаква тарга, ги носят и хората плюят, пърлят яйца. Сигурно сте видяли тук, когато имаше при тия, не знам, обърнахте ли внимание, протестите срещу Бойко Борисов, пърляха яйца по Министерския съвет. Пърляха яйца там. Това е поругание, нали? Против нея, за да я поругаят. Но той е заповядал да я съвлечат гола и да я изкарат на таблата и да я прекарат пред града и да я изкарат на публично поругание. Но сутринта, когато отиват да я вземат, да я качат на таблата, се оказва, че през нощта е пораснала коса и цялата е убита в коса. Така че, това ви казвам, че това е, косата е дадено место облекло. И да продължим натам. Место покрая. Обаче, ако някой иска да се препира, ние нямаме такъв обичай. Нито църквите Божии. Немат обичай да се препират. Ще покривате главите? Немат. Това си е ваша работа. Вие решавате. По това, което ще говоря, няма да ви похвалявам. Понеже не за добро се забирате, а за по-лошо. Защото първо чувам, че кога се събирате в църква, се явяват разцепления. Помежду, което до нея да и вярвам. Па и трябва да има между ви разногласия, за да изпъкнат достойните между вас. Но тъй като се събирате заедно, това не значи, че ядете Господната вечеря, защото всеки бърза да изяде преди други Господната вечеря, тъй че един остава гладен, а друг се опива. Къща ли нямате за ядете и да пиете? Или презирате църквата Божия и засрамате ония, които са немоти? Какво да ви кажа? Да ви похваля ли за това? Не ви похваля. И по-надолу ще четем, аз приех от Господа това, което ви предадах вече за услужба на Господната трапеза. Какво да кажем тук по този въпрос? Можем ли да участваме в тия митинги, в които да фърляме яйца по Министерския съвет или по президентството и след това да дойдем тук и да участваме? Можем ли да тичаме по това, което в света и то да бъде на първо место в живота ни и след това да участваме в Господната трапеза? Казвам това не за да ви заплашвам или да ви накарам да не пипате и да не взимате, но да прецени всеки себе си. Защото апостол Яков казва: прелюбодей и прелюбодейки
Не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Който стане приятел на света, враг става на Бога. Който стане приятел на света, враг става на Бога. И нека всеки да си обърне за себе си, да си направи внимание. Да си обърне внимание на себе си, къде се намира. Защото тази сутрин аз имах едно предупреждение за някои сестри, които идват при нас само на Господна трапеза. Но те са в света. Не искам да казвам каква им е професията. Но ние знаем от това, което става последно време, че света влезна в църквите. И че много от църквите се превърнаха в сатирични театри, в естрадни театри и в други театри. И света влезна вътре в църквите. И затова ви цитирам апостол Яков, който става приятел на света, враг става на Бога. И затова казва, отделете се, излезте, отделете се, излезте и сред тях, за да бъдете свято, свято общество. И така, ще се молим сега за болните, ще се молим за Николай. Тук има също бележки. Това, брат Христо, не са твоите бележки. Не, не са. Ще се молим за тия хора. Но пак ви казвам, говорете на роднините, на близките. Говорете на болните. Изповядайте греховете си. Изповядайте греховете си. Ако искате, трябва да ви го донеса, да ви го прочета. Стотици хиляди, няколко стотици хиляди са се молили за някакъв евангелизатор, евангелски пастир. И Бог не е чул молитвата. Няма да чуе, ако този евангелски пастир е извършил грях за смърт, няма да стане. Не може да изневеряваш на жена си и да дойдеш и да взимаш Господната трапеза. Не може да изневеряваш на мъжа си, да криеш, да изневеряваш и да взимаш от Господната трапеза. Ще попаднеш под ударите, не може. Разберете ме, това са смъртни грехове, оттам ви идват проблемите. А какво да кажем, Дейвид Улкерсън казва за един негов колега пастир. Развежда се и той го пита, бе, защо се развеждаш, бе? Нали знаеш, че ставате едно с женати и когато си се там венчавал, си казал, докато смъртта ни раздели. Абе, убедих се, вика, че моята жена не е моето ребровик. И затова се развежда. Ожени се, вика, за друга жена и аз го питам. Е, сега как, добре ли си с тая новата жена? О, тая па въобще не е моето ребро. Тая па изобщо не е моето ребро. Ами, сменявате си жените и идвате и взимате Господна трапеза. И оле-ле, болен съм. Ви, ще си болен. Ще си болен. Снимавайте. Ако сте го правили, изповядайте греховете си, молете си, за да може Господ да ви очисти, да ви освети. Очистете се и от всякаква нечистота и телесна нечистота. Пазете се от всяка телесна нечистота. Разберете, Бог е свят. Бог е свят. Той е свещеник, дето е казал, аз искам всеки ден да се причистя, той му казал, това да не е попара. Всека сутрин да ядеш
Това е кръвта на Исус, бе, момче. Да се молиме за Николай от Годеч. 38-ми ден. Нещата не се променят. Също да се молиме за съпругата му Вирджиния, която е постъпила в Александровската болница по спешност в гръдното отделение и ще й правят операция във вторник, 6 февруари. Молбата ми е и за още един човек. Кумшия ми е, казва се Енчо. Отдавна се моля за него. Никак не е добре. Благодаря предварително. Сестра Мария. Милост за тия хора от Годеч, единия и другия е закъсал много. Кой да им каже, недавна съпругата, казаха ли му, тя ще й правят операция, трябва да се изповядат. Моля ви се, братя, аз съм свидетел. Човек, който изповяда греха си, една сестра ми се обади, един че се предвеща, умирам. Къде си ми, сестра? В Пирогов съм. Умирам, лекарите не могат да ми. Брат Петър, моля ти се. Имам да те попитам. Два въпроса. Кажи, това прави, а това и това прави. Достатъчно. Айде сега се помолим. Помолих се и тя оттам ми се обърна. По-освободена съм сутринта и списък от Пирогов. Разбирате ли какво става? Изповедаш греха си и дявола бяга и изчезва. Той няма власт вече на теб. Ама криеш греха и ще се молим. 10 000 се молили за този пастир и той умрал. И човек е казал, той беше толкова добър пастир, а умрал. Вика, защо така? Защото е извършил смъртен грех и не го е изпадал, и го е скрил. Господи, привлечи домашните ми. Господи, молим за изцерението на Марти, на сестра Виолета и на баба Кръстина. Амин. Брате и сестри, помолете се за мен, за изцелението от кръвоизлив в окото. Бог да ме помилва. Амин. Брате и сестри, благодаря на Бога за изцелението от вирусна инфекция. От цяло сърце благодаря и на вас за молитвите. Слава на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Бог да те благослови. Ето, да има и такива бележки, в които да благодариме на Бога. Братя и сестри, аз служа в църквата, която посещавам. От 3 месеца забелязвам, че щом напусна църквата или даже преди да отида на църква, да служа аз или мои близки се разболяваме. Същото ми се случва и щом имам успех в работата. Моля да се помолите това нападение на врага да престане. Бог да ме защити от все сърце и невидимия враг. Амин, благодаря. Това писмо, тая бележка ме подсеща за сестра Петка от Добрич. Там има един свещеник, който като отидеше да служи в църквата, добротата му става лошо. И какво да ви кажа, на всеки ден, когато аз имам служба, и сега кръвното ми беше 185 на 99. И пулса 100. Нали, само във вторник и в събота. Но слава на Бога, Господ е жив. Правят го, какво да го правим? И сега този свещеник в настра пет, като се молихме, молихме се, заповядваш ли на магиосническите духове, които ги пращат в православната църква, да пречат на свещеника,
свещеникът е започнал да си служи спокойно. Но сега се обажда пък, че минало е, може би, няколко месеца или една година, и сега пък му става лошо дома и намира пред къщата си различни мърсоти. Занимават се, Господ да ги смъмре, но не знаят къде пътуват. Не знаят къде пътуват. Занимават се. Казал съм, извинявам се, че го повтарам. Дойде Васко Миркову, брат Петре, сестра Мария имаше видение, бегай веднага в долно камарци, брат Петър си е чупил крака и нема гипс там, трябва да му гипсират крака и замал едно чувалче гипс и го носи дома и го остави там на вратата, нарочно на вратата, за да може да се помести. И аз го ритнах с левия крак, викам, махай се от тук с това чувалче, взимай си го и си го носи в Мирково, не съм си чупил крака и нема да си чупа крака заради нея. И вечерта се качвам във влака. И като ме заболе левия крак, той е дето ритнах чувалче. И аз не се сеща. И станах. Леле, изкъпцил съм си крак. Каква е тая болка? И болката пълзи нагоре по крака ми. Такова нещо не съм отчувал, никой не съм, все едно змия пълзи нагоре или жаба или нещо нагоре върви и боли. И боли, боли, все едно реже нагоре, отива към коляно. И се сетих, изправих се, посочих си, магьоснически душе, в името на Исус, веднага напускай крака ми. Оп, изтече, изчезна. Изчезна. Знаете какво стана с Мария? Ослепя и умре. Но къде е отишла? Къде е отишла? И те ми се сърдат и ме мразят там нейните роднини. Ама какво да правя? Аз не съм я уморил. Аз не съм я уморил, аз не съм казал да умре Мария. Тя хълне и вика да умре Петър Велев. Аз се моля Бог да я благослови. И тя умира и ослепява и умира. Аз не съм викал да умре Мария, да умре Мария. Такова нещо няма, не съм. Опазил ме Господ да кажа такова нещо, да умре той или да умре он. Така че ако вие кълнете така да умре той и он, и вие ставате магиосни. Това са магиосни. Кълнат да умре той, да умре он. И какво ще спечеш като умре? Какво ще спечеш като умре той и он? И ти само ще останеш тук на тази земя. Ако има такъв магиосник между нас, да знае, ще гори във вечния огън. На три места пише в Библията, в Изход, в къде беше? Но още две-три места пише. Магиосница да не се остава жива. В Изход пише магиосник да бъде убит с камън. Ако има между вас магиосник, да бъде убит с камън. В Откровение, а вън са лъжците, кръците и магиосниците, вън от Божието, от Небесното Царство. Брати и сестри, поради продължително боледуване от вируса на плевмония, отсъствах цял месец от работа. Директорът силно се подрази от това мое отсъствие и ме нарече и ме нарочи. Търся Божието водителство да оставя ли на работа на това място или да търся друго нова работа. Моля, подкрепете ме в молитва, благодаря. Ваша сестра в Бога, амин. Ако сама преценяваш, сестро, не мога да ти кажа дали да останеш, дали да напуснеш. Това е твое решение, но аз много добре те разбирам, защото аз бех подгонен в работата, не защото съм отсъствал, а защото съм християнин. И трябва да ви кажа, нека да се знае истината, не да замазваме работите.
Ясен от Варна вика, дай вика да направи едно предаване с теб. И какво това предаване, какво да направим и да ги хваля аз, нали, кой колко е бил добър и да мажем, да замазваме истина. Отиваме в църквата в подвоене с сестра ми. На вратата пастиря ни пита. Той ме познава. Брат Петре, която жена с тебе, викам, това е сестра ми. А вие с сестра ти къде работите? Ами викам, аз работя в завод 6 септември, а сестра ми в Радио София. И той, о, браво, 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 браво бе, в Радио София, да, а ти в 6 септември, да, да. И така, а той го повтара, за да може да го запомни. Радио София и 6 септември. След два дни сестра ми уволняват по-непригодно. Една седмица преди това са й дали златен орден на труда за 20 годишна безукорна работа в Радио София. 20 годишна безукорна работа. Дават и златен медал и след 10 дена я уволняват. Представяте ли си какво става? И тя отива, сигурно има грешка. Няма грешка, вика, уволнена си. При мене пристига председател на профкоите. Петре, ама ти си бил християнин, бе, викам, да, бай, Райчо, християнин съм, не знаеш ли? Не знам, е, сега ще знаеш. Викам, е, тук е да ме обесите на това, на градите, ако искате, партийното бюро и профкомитета, ако искате да ме обесете, но аз ще си остана християнин, не се занимавайте с мен. Аз съм християнин и ще остана християнин. Абе, не бе, не, аз не идвам за това. Аз идвам да ти кажа, че постъпи, вика, предложение от партийното бюро да те уволниме. И аз викам, чакайте бе, вие познавате ли го това човек? Абе, познаваме го, разбира се. Ама той добър работник ли е? Добър е. Дисциплиниран ли е? Да. Добър специалист ли е? Да. И това ще още го уволнят, те такива хора ни трябва. Защото е християнин. Чувате ли? Решение на партийното бюро. Защото е християнин. И аз им казвам, няма да стане. Аз го познавам, аз съм работил в неговата бригада. Той е председател на профкоите. Няма да стане. Обаче те ме подгониха, мърнаха ме от 8 на 2 разряд. И да не ми говоря какви разправи и какви номера ми правих. И аз видех, като видех, че не може, наистина си разболях и напуснах. Но ето ме е жив и здрав. Тия, дето ме уволниха, дето казаха, че трябва да уволна, измреха всичките. Аз останах. Разбирате ли какво става? Така че, сестри, ти не се бой. Недоволни са. Е, какво да правим? Разболела си се. Какво да правиш? Да умираш там на работната площадка, да умираш заради работа. Отивай си на работа, мълчи си, търпи си, трай си, но ако видиш, че не можеш да издържаш, ами смени я тая работа. Бягай, е, Димчо работеше, съсипаше се от работа. Абе, махай се от тая работа, бе, човек. Абе, напусни тая работа. Сега доволен ли си? Доволен. Нова работа, намери си по-хубава работа. Не има само една работа тук в тази земя. Има толкова много работа, така че, ако те тормоза там и те по-добре си смени работа, ще намериш друга работа, но старай се да бъдеш дисциплинирана и така. Добре, сега ще се молим за тия хора, прочетахме ги, Господ ги чу. И тук са и тия списъци, няма да ги повтаряме, защото ще го видим много време, макар че някои се радват, казва, споменаме, но поне за болните ще се помолиме, които са по-тежко болни, и пак повтарям, в тия списъци има хора за благословение. Ето, за здраве и благословение. За Божидар, имаме един Божидар, масажиста. Тук ли е? Той толито съм.
за Йордан, за покаяние и спасение, за Стилиан, за покаяние и спасение. Това са хората, които идват да просят. Наистина и Йордан е сирак и Стамен, и Стилиан е сирак за Стамен, за Светла и Добринка. Светла, добре дошла между нас, за Добринка сестра й, за Мария Арменката и сина й, за Давид и за Хавина. Некои от тия хора може, а тук да ви кажа, ако ме търсите на скайпа, аз мога да ви, аз ви чувам, но не ми работи микрофона. Затова, затова ще трябва да ви пишете. Нали? Аз ви чувам и ако ми се обадите, нали, ще ми напиша отдолу, кажи какво искаш, не можем да говорим толкова продължително време. Бех ми казал, че е в 9 часа вечерно време, телефона ми е отворен, обаче вече сега го затварям. Защото точно в 10 часа почват да се обаждат и ми задават въпроси, които ето, например, един брат, да не ми си сърди, един пастир от провинцията, брат Петър, трябва ли жените да си покрият главите? Ама викам, ти си пастир, защо ме питаш мене? Защо ме питаш мене? Не знаеш ли какво пише Библия? Е да, ама сега, нали знаеш какво е време. Мен не ме интересува времето. Питам е, за да се и като поговоря един час вечерно време и до 3 часа не мога да заспа. И затова спирам телефона в 9 часа. Ще бъда отворен в 12:30 на обед. Който в 12:30 може да ми се обади, да ми се обажда. В 9 часа го изключвам, за да може да спа. Не може. Сестри, братя, обясняват ми, говорят ми за внуци, за правнуци, колко били лоши, колко е лош мъже. Ами викам, моли се ми, сестро, пости, моли се, ние ще се молим, ама не се оплаквайте. И така, и аз като да не казвам тая дума, нали, оплакванията на хората. Сега, отново ви предупреждавам, моля ви се, не дейте да носите тук ваши гащи, чорапи, тук да ги помазваме. Панелки може, защото помазанието, когато помазваме човека, не му помазваме краката, а му помазваме главата. И затова една шапка или една панелка е достатъчно да донесете, тя се отнася за цялото тяло, независимо къде е. Добре, ще се изправим и ще се молим. Ще помоля и брат Христо да се помоли след това, след като се помоля за тия хора, които ги прочетах. Не бъде забрава, да. Когато говореше за свещеника от Добрича, когато говореше за тези, които са и нападени имате, и ми дойде този стих в Еремия, не, точно сега телефона ми не работи. Господ е мой мощен и страшен защитник. Господи, ела молите. Господ е мощен и страшен защитник на свещениците и на служителите. Една сестра е сънувала сън, аз съм забравил, нали, когато ме заплашваха, че Димчо го е запомнил, че аз лежа си дома, нали, легнал съм. И в спалната ми 4 ангели. Единия при главата, другия при краката, единия от ляво, единия от десно и аз пинкам. Аз съм го забравил, то го е запомнял и го припомнил. Така че Господ ни пази. Ама ще умреш, ама и да умра, къде отивам? Тялото отива в земята, аз отивам при Бога. Кво ме плаща? Ще те убиеме, колкото ме убиете. Не се плашите. Ама той е свещеник да вика към Бога, обаче ние сме задължени. Ето сега, ако стане
от нашата деноминация, ще молим и за него, ако стане нали, 50-та или баптист, ще се молим. Свещеник служи на Бога. Има свещеници, които светят. Аз се молих и казах, Господи, кои са на най-голема почет небето пред Тебе? Монасите и монахините, и след това свещеници. И ми ги показа Господ, светят с една златиста светлина. Не с сребриста, а златиста, страшно красива светлина. Тия, които са устояли, монаси, монахини и свещеници. А те се подиграват с тях. И ние се молим за този свещеник Господ да даде победа. Господи, Ти си сърце ведеш. Ти знаеш всичко. Ето тия човеци, които се предлагат тук в тия бележки, ти ги познаваш. Понеже си везде с Бог. И затова те молим за този човек Николай от Годич. Вдигни го от леглото. Но неговата съпруга също е на операция. Господи, има някакво проклятие в този дом. И ние те молим това проклятие да бъде унищожено, да бъде смазано. Да бъде смазана главата на змията. Ти за това си дошъл. И за това те молим, ако има наследствена обремененост, освободи ги. Молим ти за всички тия нужди, за тази сестра, която се чуди дали да напусне работа. Моля ти, дай им отговор. Ако е волята ти, да стои там. Преди много години се опитаха да ме отроват. Правиха ми 2-3 опита да ме ликвидират с трудови злополуки. И имаше откровение да напусна работа. Много ми беше трудно, аз се молих и ти каза, няма да мърдаш оттам. Тия, които ми правиха опити да ме ликвидират, си отидаха. А аз стоя жив. И там се пенсионирах. Така, че и тази сестра, Господи, ако е мястото и там, да стои там и този нейният началник да промениш сърцето му. Защото ти променяваш и сърца, и вътрешно. Молим и те за тия болни, които ние ги имаме, Господи, тука, постоянно в молитва и това са Кристина и сестра Розалия. Днес ги няма между нас, но там където са, моля те да ги посетиш. Моля те да развържеш Кристина. Говори някакъв дух и казва, че той е Бог, но ние знаем, че този дух не може да е Бог, защото Бог не измъчва хората. Бог не притеснява хората, а ги лекува и им дава мир и радост. Молиме те за Мариан от Велико Търново. Той вече е много по-добре, но и неговото страдание е страшно. 20 години и отгоре парализиран, сега вече може да се качва на количката, но те молиме, дай му да проходи. Махни тая рана в костите му. Молиме ти за Владо, за Кирил, за Петя, за Иванка и Ради в Гърция, за Павел и Теодора, за Кристина и Емилия, за Иво и Антуанет, за Цецка и Васил. Молиме ти за Неделини, целия му дом, за Панталеите, Менушки и Христо. Молиме ти за Тервел, за Атанас. Молиме ти за Бойка, Колева, молиме ти за Ели от Герман. Молиме ти за Красимира, молиме ти за Милена от Казанлък, благодариме ти, че се освободил от страховата невроза, милост за сестра Любомила, милост за Петко, Снежана и Орита, милост за Петрана, милост за Калинка, милост за Анелия, милост за Гергин, милост за Герган, милост за Александра, милост за Виолета, Казарт и друга. Милост за Даниил, чупен, шести, изпукан, седми, пречлен. Господи, вдигни и цери краката му да проходи, и цери гръбначия му стоп. Молиме те за Елена от Сливен и всичките й роднини.
за Димитър и Костадин, Обладани, за Слав и Анжелина, за Христо от Бургас, който се обади, че го напада дух, иска да самоубие, моля те да не посегне на живота си. Развържи го, освободи го. Освободи го и цари го, Господи. Молим те за всичките тие останали наши брата и сестри, които са по целия свят. Молим те за брат Валерий и 7 членното му семейство. Молим те за сестра Гергана, за Илия и Мария. Господи, в Германия, молим те за Райна, Сашка и другите две сестри в Канада. Молим те за Валя и за другите в Далас, 3 или 4 семейства, които също ни слушат и гледат в Америка. Молим те, Господи, и за Борис от Харков. Дали е жив, не знам, не се обаждат. Господи, молим те и за другите, които са по лицето на целия свят, които ни слушат, за Николай в Америка и семейството му. Молим те за благословение, за спасение, за изцерение. Оние, които са болни, посещавай ги, Господи, смилявай се на тях, укрепай здравето и силите и живота им. Милост, милост, милост и за българския народ. Господи, попази страната ни. Нямаме дял с тия кукери, с тия езически обичаи, в тия перничани, които се стараят, ако е възможно, от пръстите си да измучат некои езически обичай и да го разпространяват из България. Молим те, Господи, да ги смъмреш. Амин. И да ги докараш до покаяние. Амин. Да не развръщават народа. Амин. Да не учат народа на идолопоклонство, защото това може да предизвиква Божия гняв върху целия ни народ. Смили се над народа ни. Благослови управниците, Господи, и дай ни мъдри управници, мъдри министри, мъдър министър-председател, хора, които да имат страх от Бога, който е начало на мъдрост. Молим те, опази страната ни от катастрофални земетресения. Опази страната ни от катастрофални наводнения. Опази страната ни от вътрешни междуособици и от всякакви бедствия и катастрофи. Милост за ония брати и сестри, които пътуват по пътищата, по въздуха, по морето, пази ги, Господи, и помагай. Моля те, спри това безумие в Русия и Украина. Два братски народа се избиват, Господи. Намират си повод да се обвиняват едни и други. Место да се обичат едни други и да си помагат едни други като братски народи. Не допускай да пладне вражда и между нас и сърбите, или между нас и македонци, между нас и турци или и гърци. Моля те, помогни ни нашите управници така да ръководят политиката с съседните народи, че да живееме в мир с всички народи. Слава да бъде на името ти, защото такива желаеш да бъдат ръководителите на страните по целия свят, да бъдат миротворци, а най-войнолюбци. Господи, милост и мир за Израел. Ние знаем, че Израел ще бъде опазен, но толкова много народ страда, палестинци, жени, деца, мъже загиват. Господи, а ти скърбиш за всяка човешка душа. Вразуми ги ти, управници, Господи, да спрат кръвопролитието. Няма да успеят. Виждаме, знаеме, че се изпълнява Словото ти. Виждаме го как се изпълнява. Ти ще опазиш своя народ. Ти ще опазиш и църквата си. Страшен е Господ. Господи,
Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни, прости греховете ни, благослови нашите родственици. Моля Те, привличай ги към себе си, прибавай ги към спасяващите се. Господи, да се пръска Божието Слово из България, но не само да се пръска, но да се приема със страхопочитание. Сега тази вечер ще си спомним за Твоята смърт на Голгота, Исусе Христе, Сине Божий. Молиме Те да ни простиш всичко с каквото сме Те наранили. Ние сме виновни, Господи, за да страдаш там на Голгота. Ние Те наранихме с нашите грехове. Молиме Те, Господи, да ни простиш всеки грах, неправда, беззаконие. Всичко онова, което сме извършили с думи, мисли и дела, съзнателно и несъзнателно. Поросили с Твоята кръв и очистили и освободили, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, славиме Те, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на Святото Ти име. Сега Те молиме за тия, които са, Господи, по болничите легла, където и да са, в България или в Америка, молиме Ти за свещеник Димитър и за неговото семейство, молиме Ти за всички останали, които са ни казали да се молиме. Бъди милостив към тях и ни подканай, Господи, да се молиме за тия наши брата и сестри, които са в утеснение. Милост за нашите роднини, милост и за нашите противници, милост за ония, които ни кълнат. Помилвай ги, не им зачитай този грех. Слава да бъде на името Ти. Сега Те молим и Души Святи, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Дойди сега с Твоя огън. Този огън, който слезна на апостолите и святите жени на Петдесетница, да слезне сега и между нас. И посети ни с присъствието си и силата си, и Твоята сила да мине от Тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай слух и уши, изцерявай зъби, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай носоглотки, изцерявай сърца, изцерявай артерии, вени, нормализирай кръвно налягане. Нормално кръвно налягане, нормализирай пулс, нормализирай, Господи, кръвната захар. Господи, изцерявай от всяка болест и от всяка немощ. Изцерявай стави, изцерявай кости, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали. Господи, помилвай, изцерявай панкреаси. Изцерявай, Господи, простати, изцерявай кожни заболявания. Слава да бъде на името Ти. Изцерявай всяка болест и всяка немощ между нас. Моля Ти се, Души Святи, действай между нас и посещавай ни, изпълвай ни със силата Си, изцерявай ни. Помилвай ни, изцери ни и благослови ни, Господи, слава Тебе. Помилвай и благослови и нашите родственици, нашите роднини и приятели, Господи. Молим и Те, благославай пастирите, благославай свещениците, укрепай ги със здраве, сили и живот. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия,
защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, пред всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от кресата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе равна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от място на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и дославяме наравно с Отца и Сина, и Той, кой говори чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има видение и откровение, но само видение и откровение без коментари, защото имаме още дълго време и да не оставаме толкова. Молитвата започна с там някаква война, битки духовни, за които са атакувани и пише, войната е, казваме сега, войната е духовна, воювайте с името и кръвта на Господ Исус Христос. Както го правиш ти? Николай, повтаря се тая количка с връх. Еми, не е хубав. Видението е лошо. Да взимат мерки, по-сериозни. Пак ми казвам, жена му, ако имате връзка с нея, да изповядат греховете си. Няма да стане само с молитва. Хората си мислят, може да мине, няма да мине. Казвам ви истината, ако това видение от Бога грози го смъртна опасност, Николай ще умре. Ако неговите родини не изповядат греха си. Свидетели сме на една сестра, която и казва, ще ти отрежеме крака, болна си, ще отрежеме крака. На нейния мъж същата болест и на него искат да му режат крака. И тя казва, моят мъж не е вярваш. Викам, защо не е вярваш? Ами, защото вика на Великден ми донесе тук яйца, вика и козунак. Еми, какво като ти е донесал? Е, какво е това? А те тия дето едат яйца, вика и козунак не са вярващи. Така ли? И аз ям козунак и аз ям яйца. И ми кажеш да се моля за те. И знаете ли какво стана? Отрезаха и крака. И когато отрезаха крака, аз си казвам, извършила си грех за смърт. Абе, кажи си греха, бе, да ти опазна Господ кръв, да ти запази крака, бе. Мълче. Като отрезаха крака, казва, да, извърших смъртен грех. Извърших лъже свидетелство пред съда. Съдята вика, донесете една Библия. Донесаха една Библия и на мен ми каза, сложи се ръката на Библията. И аз се слагам. Ще говориш ли истината? Ще говоря истината. Тая нива на брат ти ли е? На брат ми е. Излъгах. На брат ми е. И аз питам съдята, а защо другите не ги караш да си сложат ръката на Библията и да ги питаш в Божието?
Защото те са безбожници, вика, те са комунисти, атеисти, те хиляди пъти на хиляди библии да им стоиш, те не ги интересува. Но ти си християнка, аз знам, че си християнка и трябва да кажеш истината. Излагах и отрезаха крака. Ако беше казала, излагах преди да отрезат крака, щеше Господ да я цари. Разбирате ли какво правим? Ама, така сме научени. Ама той Господ знае. Ебе, той Господ знае, ама той иска да се засрами за греха си. За Христина. Значи напоследък непрекъснато виждам диви котки. Явно това са някакви агресивни духове. Непрекъснато обикалят диви котки. Така, за жената, която иска да напусне раса. Ще ви кажа, че при мене беше страхотна война. Страхотна война от колеги, от шефове, от какви ли не. Аз добре, Панто, по-накъсно, за тебе, за тебе нямате. Какво да прави жената сега? Имаш ли откровение? Да не напуска, да се моли за мъчителите си, това чува. Да не напуска, да се моли за мъчители. Да. Да, добре. Друг, има ли някакво видение, откровение? Сега, преди да застанем за Господната трапеза, е добре да направим отричането по мирния договор. Нали, ние няма да може да четем мирния договор, но следващия път ще може да почнем една по една точките, защото ние ги казваме, но голяма част от тия неща, които трябва да направим, не ги правиме, общи приказки, общо и това си има значение, и това, което се отричаме от Сатана, което отричаме от духа на Антихриста, но да го правим от сърце и така да направим това от Сатана. Може ли само да кажа за войната, да. Едно изречение? Кажи. Целият свят лежи в лукавия, това е, за войната. Обаче Панчо има един стих, който казва, където е Бог, там ще бъде победата. Така е, така. Трябва да слушаме. Където е Бог, там ще бъде победата. И така, отричаме се. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен, моля Те и Ти да им простиш. Били те живи или мъртви? Аз почитам моите родители и прародители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. От неправдите. От беззаконията им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Поради моите грехове. Или греховете на моите роднини. Моля Те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. Защото Ти като увиса на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен си изговорени клетви, заклинания, прохоби, заклевания,
и други сатанински дела. Моля те да ги направиш нищожни. И да ги унищожиш. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моята църква. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжа пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С Твоите свети. С Твоите ангели. В Твоето небесно царство. И да гледам славата Ти. Която Ти е била дадена. Преди свят да съществува. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. И за мой личен универсален лекар. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. От всякаква окултна връзка. От всякаква окултна връзка. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И спаси душата ми, Господи. И спаси душата ми, Господи. И ме направи член на Твоето небесно царство. И ме направи член на Твоето небесно царство. Да прекарвам вечността. Да прекарвам вечността. С от века угодилите Ти свети. С от века угодилите Ти свети. И със Твоите ангели. И със Твоите ангели. Със Света Богородица. Със Света Богородица. И със Твоя Небесен Отец. И със Твоя Небесен Отец. И със Святия Божий Дух. И със Святия Божий Дух. Благодаря Ти, че ме приемаш. Благодаря Ти, че ме приемаш. В Твоето Небесно Царство. В Твоето Небесно Царство. Слава да бъде на името Ти. Слава да бъде. Алилуя. Алилуя. Амин. Амин. Така. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий. Събрали сме в Твоето име да си спомним за Твоята смърт, за Твоите страдания. Това ще правим, докато сме живи на тази земя. Докато един ден се отслужи в Твоето небесно царство. Помоги, Господи, нито един да не отсъства от присъстващите на това събрание, на Твоята сватбена вечера в небето. Слава да бъде името Ти. Благодаря Ти, Господи, от това, че ме докосваш, разбирам, че нито един няма да отсъства. Че всички присъстващи на това събрание
ще бъдат и девето при Тебе. Благодаря Ти, Господи, слава да бъде името Ти. Когато беше предаден, Ти взема хляб, благодари, разчупи го и каза, вземете и това е моето тяло, което за вас се разчупва. Това правете, помен. И сега ние издигаме този хляб пред Тебе, да го благословиш и да го осветиш. Амин. Амин. И те молиме, благослови, освети всеки от нас, който ще вземе частица от този хляб. И така ние ставаме съпричастници в едно тяло, в Христовото тяло. Слава да бъде името Ти. И те молиме, Господи, преосъществи този хляб в Христово тяло. И всеки от нас да вярва, дай ни вяра и усили вярата ни, че взимаме и ядеме Христовото тяло. Слава да бъде името Ти. Благослови ни, Господи, благодари ми, че ни позволяваш нас, на нас, грешните, недостойни, слаби, малки, нищожни човеци, да вкусим от тялото на царя, на царете. Слава да бъде името Ти. Благодари ми Ти, Господи, че ни удостояваш да вкусим от Твоето тяло. И така преосъществи този хляб в Твое тяло. О, Господи, ето разчупвам този хляб, както Ти беше разчупен на Голгота на кръста, като Божий агнец беше принесен за моите грехове и за греховете моите брати и сестри. Господи, там беше разчупен на Голгота. Бихате с кръшици, на които имаше навързани олови, парченца и парчета от кости и разкъсваха тялото Ти. И така се разкъсваше Твоето тяло заради мен и заради моите братя и сестри. Господи, наденаха търден венец на главата Ти и те плюваха и те подиграваха и те питаха познай, кой те удари. А после те разпаднаха на кръста, забиха Ти пироните в ръцете и в краката, накрая прободиха тялото Ти с копия. И всичко това Ти изтърпя за мен и за моите брати и сестри. Благодари ми Ти, Господи! Благодари ми Ти, Господи! Сега пристъпваме към Твоето тяло и изповядваме Твоята смърт, която стана за спасението на мнозина. И нека Тия мнозина да бъдем и всички ние, които присъстваме на това събрание. Моля Те, Господи, когато взимаме от Твоето тяло, заедно с този хляб, да влезе Твоето тяло в нашата плът и ние да станаме плът от плътта Ти и кръв от кръвта Ти, Господи. Да ставаме плът от плътта на Църквата Христова, плът от плътта на тялото Христово, кръв от кръвта на тялото Христово, слава да бъде Бога. Молим и Ти, Господи, за да изчезнат всички болести и страдания, да настане мир и радост в душите ни и в домовете ни. Господи, помилвай ни. Слава да бъде името Ти, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти, славиме Ти, величаваме Ти, Свято Тройце, по-колко святото Ти име. Отче святи и праведни, погледни милостиво от нас, грешните, които сме коленичени сега, които пристъпваме към жертвата, която беше принесена пред Тебе за грехите на целия свят и за нашите грехове. И помилвай ни, и благослови ни, и помагай ни да устоим до край, да опазим вярата и да бъдем с Теб, Отче святи, и да видим славата Ти. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, славим Ти, величаем Ти. Освети ръцете ни, освети сърцата ни, освети умовете ни,
освети мислите и главите ни, Господи, отстрани от нас всяка мъртвоти и всяка нечистота. Не искаме да се доближиме до святия, не искаме да се доближиме до чистотата и святостта, която свети във вечността, слава да бъде нивито ти. Благодарим ти, Господи, поклон на святото си име. Амин. Вечерта, преди да бъде предаден Господи Христос, който е на хляб, Господи, и каже човек и нещо, това е Ваше тяло. Господи, аз ям Твоето тяло. Вярвам, че Ти го пръскаш и спитал до всяко тяло Христово. Къде Ви избориш, като избориш към мен всичко това, което е правен. Избери болестите, страданите, немощите. Благодаря Ти, че ми позволяваш да вкусвам Твоето тяло. Благодаря Ти, Господи. Амин. Дайте за нашите постигнати. Раздайте на Божия народ. Исус отговори и рече, тялото Божие е това да повярвате в Онова, когото Той е пратил. Те му рекоха, каква личба даваш? Да видим и да повярваме. Какво вършиш? Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано, хляб от небето им даде да ядат, а Исус им рече, истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а Моят Отец ви дава истинския хляб от небето, защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света. А те му казаха, Господи, давай ни всякога Той хляб. Исус им рече, аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене, няма да огладне, който вярва в мене, няма да ожадне никога. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате. Всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън, защото слязох от небето не за да върша моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая от всички. Всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Онова, който ме е пратил. Всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен. И аз ще го възкреся в последния ден. Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. И аз ще го възкреся в последния ден. По пророците е писано и те ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мен. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха мана от пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който еде от него, не ще умре. Аз съм живия хляб, слязал от небето. Който еде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще ви дам, е моята плът, която давам за живота на света. Истина, истина ви казвам, ако не едете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който еде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен. И аз ще го възкресе в последния ден. Амин. Защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми е наистина питие. Който еде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене пратил живеят Отец и аз живея чрез Отца, тъй и който мен яде, ще живее чрез мен. А след това взема чашата и каза, това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива. Вземете и пийте от нея всички. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че установи тая Господна трапеза, за да можем да участваме и да бъдем съпричастници на жертвата.
Твоята кръв се проля на Голгота. Но Твоята кръв, Господи, не може да я побере целият свят. И сега ние вярваме в Твоите думи. Това е моята кръв, която за вас се пролива. Господи, Ти си, който правиш това вино да се преосъществява в Твоя кръв. И затова Те молиме, преосъществи това вино в Твоята Христова кръв. Ти позволи на всеки един от нас, който пие от тая кръв, да има живот вечен. Ето пристъпвам към чашата, Господи, да ме изгориш, защото Ти си огън, пояждаш за недостойните. Пък дали има някой достоен, всички сме достойни. Но заради Твоята милост пристъпваме и с дързост пиеме от чашата, която Ти превърна в Твоя кръв и я даде за спасяването на мнозина. Нека и ние, Господи, които пиеме и присъстваме в това събрание, да бъдем от тия, които ще бъдем спасени. Слава да бъде името Ти, когато пия от тая чаша, моля Ти Твоята кръв да влезе в сърцето ми, да мине по артерите и верите ми. И да очисти и да изцели тялото ми. Но те моля, Твоят дух също да остане в сърцето ми. Благодаря Ти, че ми позволяваш да пия от Твоята Божествена кръв. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. Твоята слава простира по-горе, се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кърмачи, да Ти си стъкнил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, да направиш да млъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек, да го помниш, и син човечески, да го спохождаш. Понизил си го малко нещо спрямо ангелите, със слава и чест си го увеличал, поставил си го владетел над делата на Твоите ръце, всичко си покрил, под нозете му покорил. Овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птиците небесни, риби морски, всичко, що преминава морските пътища, Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. Господи, с Твоята сила царят се весели, за спасението от Тебе безмерно се радва. Ти му даде каквото на сърце желаеше и молбата на устата му не отвърли, защото Ти го срещна, благослови за добро, възложи на главата му венец от злато. Той иска от Тебе живот, Ти му даде дълголетие от век века. Голяма е славата му, спасението от Тебе. Ти го облече в чест и величие, Ти положи на него благословие на веки, развесели го с радостта на лицето си, защото царят се уповава на Господа и по благостта на Всевишния няма да се поклати. Разлях се като вода, всичките ми кости се разглобиха, сърцето ми стана като восък, разтопи се в моята вътрешност, силата ми изсъхна като черет, езикът ми прилепна на лицето и Ти ме сведе до смърт на пръст, защото псета ме обкръжиха, сбирщи мъжлосторници ме обиколи, пропиха ми ръце и нозе, можеше да се изврат всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мен. Делят помежду си дрехите ми, за одеждата ми и хвърлят жребие. Но Ти, Господи, не се отдалечавай от мен. Сило моя, побързай ми на помощ, избави от меч живота ми и от сета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от рогата на еднорогите, като чуеш, избави ме.
Ще възвестявам Твоето име на братята си. Сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го. Цялото семе Яково, прослави го, да благоговее пред него цялото семе Израилево. Жертва и принос ти, Господи, не пожела. Протопчи ми ушите, всесъжение и жертва за грях не поиска. Тогава рекох, ето ида, в книжния свитък е писано за мен. Желая да изпълня волята ти, Боже мой, и Твоя закон е в сърцето му. Ни възвестявах Твоята правда в великото събрание, не забранявах на устата ти. Ти знаеш това, Господи, Твоята правда не скривах в сърцето си. Възвестявах Твоята вярност и спасението от Тебе и не затаявах Твоята милост и Твоята истина. Не спирай, Господи, Твоите щедрости към мен. Твоята милост, Твоята истина, нека ме пазят непрестанно. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждае. Той ме настанява на злачни пазбища и ме води на тихи води. Подкрепя душата ми и насочва ме по пътя на правдата заради своето име. Да тръгна и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мен. Твоя жезъл и твоята палица ме успокоява. Ти приготви пред мен трапеза, пред очите на враговете ми, помаза главата ми и целей. Чашата ми е препълнена, тъй благостта и милостърпие да ме придружава през всички дни на живота. И аз ще пребъдвам дома, Господен, много дни. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно чрез Христа Исуса. Нему слава во веки веков. Амин. И така завършиха, излезаха след службата и изпяха химн. Така и ние да изпеем химн Господа. Аллилуйя!
сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. За цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи. Господ с всички нас. Thank you.